аз съм Павчока и днеска продължаваме с нашата поредица на Yu-Gi-Oh! Legacy of the Duelist. Така, предният път стигнахме, по-точно ние победихме Кайба, Йоуи. И сега ще се изправим срещу Уивъл. Така, днеска ще се опитам да изигра два дуела, както предния път. Така. Тук вече Юги е изгубил екзодия, защото Уивъл му хвърли картите, петте части в океана на оня кораб, де се движиха към кралството на дуелите. Първи, втори. Избирам рандом. Окей, панах супер. Да видим. Добре. Добре, той постави едно чудовище защита и една обраната карта. Нека да видим тук какви са ни фюжънките. То пък какви може да са ни фюжънките. Гадра, ако на шампион. Ами аз директно го обръщам това. Игра на Graceful Charity. Теглим 3, фърляме 2. И тия 100% ги фърляме. Така. Играм тази карта, Westland. Та, нека да дадем сега волята на Уивъл. Това го екипирали. Низи. Не стане бъде. Така. Окей, ще сложа кръгът. Игра Врако на войн, пазителят на крепостта. Така, и нападаме. Ай сега. Не мога да се. Да, всъщност сега ще игра кръгът върху това, тъй като ако чудовището му е с по-голям левел, чудовището е с по-голям левел, на всеки по-голям левел му дава по 500 точки. Така. Макю. Добре, жертвам 2. Чудовище за призва Гая, свирепия рицар. И го екипираме с Рокотен Рок. И нападаме. Не ми казва, че ще стане по-голям от моят. Добре, какъв е шансът да е по-голям? What the fuck? Мисля, че по-малко, но не съм ги решал и сега може би тази играчка ще ми коста дуела. Това не може да се бутни човек, гледай. Аз съм му играл с кръга. Обаче какво келфа е дал от това. Окей, и това сега го екипирам. Якото е, че ако ви се бутне Рокотен Рок, то директно ви се връща грошето му и се активира ефекта и идва обратно тестето ви. Така, нападам на това. Вземи си. Мака. Това мусулна карта е. Съжалявам хората, трябва да се скашлям. Просто защото съм сега леко болен. Вече съм 100% сигурен. Така, 500... 1500... Ай! Ама то пак му се върна в тестето е... Мечовите на ярд силна.
Нас сега няма ни помогнат. Няма ни вършат никаква работа. Така, нападаме това тук. Бум. Пиам. Къде си учерът играе той? Ай сега... Тут също имам мечите. Проклятието на дракона. Сега като и го жертвам, ще призова проклятието на дракона. И след това пак ще му се активира ефекта и пак ще върнат чистето ни. Така че, правим ли го? Правим го естествено. Те са срамни, бе. Форест. Да получиха енергия. Добре, и ти го екипирай. Аз пак се получавам роките, но ако е уивал. И играем моите мечове. Чисто пашкула на еволюцията. Пак му даваме хода си. Пак ли ме чуете, човек? Това е много гадно. Още един меч. Още един рок. Ще го пазя за Гая дракона шампион. Трябва ми поляризацията. И... Гая се реперата. Сякаш направо си го пожелах, то идва в ръката на поляризацията. Ай сега сега не май губим дуела. Още едно грей случайно. Айде. Изгубихме дуела, хора. Дуела приключи за нас. Май сега нещата ще се задълбочат. Повече малко трудно ще го победим. Ние си чакаме само проклятието на дракона. Обръщам огледална сила. И нашето още защитен режим. И обръщаме поляризацията. Добре, нека да дадем сега волята на Ива. Добре, той кой играе? Форест. Той веднага с неговите глупости. Губиш 600, брато. Пак не дам хода. Няма да жертвам проклятие на дракона, защото ми звучи малко рисковано. Добре. Пак рокоте на рок. Не, пак ми... Пак не са рокоте на рок. Добре. Изчакаме сега само Гая. Грешучерът играе той. По-добрит. Още едно грейс учерът. Това заслужава сега бан. Така. Айде леко хора. Сега обръщаме слонски гробища в атакуващ режим. И
Да се надяваме, че той ще постави 3 чудовища. Само едно люле, брат. Добре, айде да. На сила му играем, айде. Ото пак е постепа. Айде. Кривия скелет. Кривия череп, де. Така. Сбогувай се с насекомото си, Уивъл. Още на карта се стана. Опсе, айде мечич. Още едно проклятие на дракона. Стига. Ток ли си правиш с мене да питам? То май верно не иска да се направи ток с мене. Пак кръгашно играем. И обръщаме Бобъра Войн за сен режим. Айде играм всяка ръгът. Това тъпо насекомо. Екипираш го, а? Този бонус се оказва и на мен в полза. Бутите са мечите. Сега пак ще игра мечите. Сигурен съм, че ги има в ръката. Пошко на еволюцията. Той е екипиран, хора. Продължение на 5 хода. Ако не успеем, го бутнем. Сме чао. Само че. Две 200. Защита. Активирам магическата карта. Възроди чудовището. И възраждам мокрото скелет. Само че да видим толкова му. Добре. Възраждаме кривия череп. И го екипираме с рокотен рок. Аре, Уивъл. Нека да ти бутнем са тъпото на се. Стига, бе, човек. Колко такива мислиш да изкараш? Да те питам, Уивъл. Само бавиш време. Пак мечеш ти. Това вече почти втори ход е това. И как ще се справим с проклетото му насекомо, хора? Имаме му гледална сила, аз бях забрал това. Трети ход. Четвърти ход, найс. Добре, пък не даме хода. Поне ще видим как го призовава. Чакай, чакай, че 5 хода бяха. Да изкарваме една карта. Добре, не видим.
сега Уивъл, какво ще направим? Окей, в същата насекомо, в такова ще... Това е много гадна карта, човек. Така, обращаме Бобърбон в такъв режим. Да, и нападаме с кривия череп. Ето, ай стига, брат, ай стига. Добре, какво ще изкарам сега Уивълта, да видим. Направо не се занимавам, играя огледална сила, направо не се занимавам сега с него. Нападаме това. Тъпя пашку! Ей сега ти защита, Уивъл. Ей сега ти цялата защита. Без. Аз обутам много ефекти. Ефекти си е, не ефекти си. Стратегията му е само едно криене от пламене, както казва Юги. Грей си очерети. Се пада. Yes! Играем полиримизацията. И обединяваме Гая свирепия рицар с проклятието на дракона. За да сформираме Гая дракона шампион. И мисля вече, че дуелът приключи за теб, Уивъл. Но чакай, още не съм свършил целия ход. Жертва ми Celtic Guardian за така са. Така. Така, нападаме и последно. Ще се загуба Уивъл. Така. Та хора, няма да изиграм друг дуел, понеже епизодът стана много дълъг. И да. Това ще е всичко за този клип. Ако ви е харесал, можете да се абонирате за него. Също така, да напишете мнението си долу в коментарите. И да дадете едно лайкче. Това беше от мен, хора, и до следващото видео. Чао!